Здравейте, дами и господа, Sky Shadow. Да, ама се... Да, и няма го качим. Да. И сега. Сега сме в Cosmic PvP, ще скачаме. Трябва да си бия полшените. А? Аз скочих вече. То няма full damage сега. Аз скочих тук на някакво меле. Ого, килаура, брат. Ого, то се килаура. Заснете. На меле, брат. Че човек, то се килаура, аз го видях. Не е килаура, не е. Човек, то си може да ме докосне, пак сте нова. Аз го убих го. Да, виждам. Аз качвам. Сори. И аз му ги взех. Охо, то си имал 21 чавалки. И на милето. Аз имам неща. Ого, то се бил с Protection 5. Аз съм с... Спеса. Дай да отидем да ги цепим. Няма блокхит. Пробвай. Удари ме с... Така. Аз се пуснах на по-малко чанкове, защото ми лаги. Да, или... Аз бях почти в дъма. О, скачай на мелето. Ого, то бащи. Просто много силно удрях. То сигурно е някакъв модератор. Защото модераторите имат много яки. Каската. О, убих го. Аз го убих. Да, това го изписа в чата. О, пази се, те стрелят. Да, бе, преди. О, аз имам 51 чапалки, брат. Сега не мога. О, то сме цели. Абе, за кома бише, брат? Не ме е ударил. Не, брат. Все едно не го спана. Чек, то не се ли чува направо как го спана? Да, нали, на мене. Абе, не го би, бе! Стига съм бил, бе, брат. Но въртиш се. Аз направо... Няма афата. То си Лаура, Не. О, бях. Човек, внимай кого се избра. Не, трябва... Не! Прикривай ма Трайангот. Казах. Пънч. Телепорт как? Не е левнала са телепортна. Добре, аре да скачаме. О, виждам. Честно да ям год. И аз. Да, нали, някой супер як.
О, то с колко демидж ми взема, бе? Колко си бърз е, брат. Аре, бе, бро. Зато убих, бе. Опа, не съм. Аз им сипвам на меле, брат. Аз тук се закличих в някакво дърво. Опа, сяй! Сяй! Аз не аз. О, аз го убих някакъв. Да, нали? Чик, ела тук отгоре. Оле, човек, аз чист на пълних инвентара с полки. Някакъв ми скача. Да, нали? То сме килаура, то сме килаура. Хей, аз съм бил, брат. Стиго. Качай на друг. То саппорта. О! Уху. Ау, Траян. Лил. Да, видях. Ще отмъстя за тебе. Аха, да бе, петима тим, брат. И на мен ми се щипи. Петима тим, брат. Някакъв работа. Аре, брат, идвай. Човек, аз го ударих с този спорт. Скачи, че... Ти с не можеш да... То се килаура. Да, с един хит. Килаура, записане. Записане, бати килаурата. Аз пък нямам меч. Не, аз още съм меля. Аз имам само 25. Може да си взема под? Не. Имам ли опиро? О, брат, аз съм full protection на 20. И съм с 41 лега. 41 лега. Ти тук на спаун на мелето ли си, защото съм на някакво меле? Хакер. 10 бе, брат. Къде си?